Трябва да измислим реклама за Милде. Да, ама трябва да не е нещо клиширано. Например, Милде. Толкова ароматна, че чак да си оближиш пръстите. Това е тоалетна хартия, не кюфтета. Добре, чуй това. Милде не е просто тоалетна хартия, а преживяване. Чак пък преживяване. Дай нещо по-реалистично. Добре, ето. Сутрешната ми рутина започва не с кафе, а с Милде. По принцип не е лъжа. Добре, не може ли просто да кажем това, което наистина мислим? Хубаво, добре, отворя. Какво мислиш? Мисля, че това е най-меката тоалетна хартия, която съм пипала. А ти? Милде. Никоя друга не ме е докосвала по-нежно от нея. Имам друга идея. Милде, днес ще спиш на дивана.